Изобщо даже бих казал, защо да трябва традиционното семейство да бъде заличено и да бъде някакси демоде или нещо второкласно. Нали става въпрос за толерантност? Нали става въпрос за приемане? Защо не може да има и двете? Защо непременно трябва да има атакуване на традиционното семейство и да има размяна на ролите и тотално разчупване на образа на мъжа и жената? Аз дори това съм го чул и от млади хора да говорят: нека да съборим, как се беше изразил този човек, нека да съборим половите норми. Защо? Няма ли място вече за хетеросексуални мъже, жени? Не става въпрос за приемане, за толерантност, да има място за всеки. Защо всъщност има толкова яростно задушаване и дори яхване и през исторически примери в лицето на тия два филма? Тоест, така де, Жената крал, този филм, но и тази постановка, спектакъл за Жана Дарк. Защо? И това е нещо, което е много видимо вече. Това не е както, да кажем, 2015-2016 да го кажа и човек да се чуди за какво говоря. Това са все примери, които всеки може да види, да гледа, да си пусне, дали да ходи на театър, дали на кино. Това са вече неща, които стават все по-явни и по-явни. Това човек да не го вижда вече, не ми е странно. Това означава, че не гледа изобщо филма или спектакъла. Целта, както говорихме и по-рано, на киното, на театъра, е да въздейства на хората. Но страшно много се отдалечило от това да им въздейства към добро, да ги просветли, както казах и всъщност споменах ли го в самото начало, не съм сигурен. В всеки случай ще го кажа, че изобщо зората на театъра и на киното е точно духовни хора, търсещи да просветлят масите, чрез образно слово, да ги просветлят, да ги научат на нещо, което е отвъд техния обсек, но което е важно за тях да го разбират. Киното и театъра в модерно време сякаш са се превърнали в едни тръби на определени политики, бълващи се към хората. И то политики, които имат много лицемерен характер и изключително злонамерени, какво да му да използвам, злонамерени мисли и намерения. Това е една от, или поне един от начините да се посочи скритата цел. Затова толкова масово вече всичко да се движи в една посока. И тук в България включително, все повече и повече в театъра и в киното. Дори българските филми се по определен начин да се представя образа на майката, на дъщерята, на жената. Съвсем целенасочено, защото те искат да отгледат дори такова едно поколение, което с това да израсне, с това да бъде закърмено, което да подкрепя тези виждания, тези идеологии. Само че злото тук е това, което не може да се игнорира и не може да се пренебрегне, и изобщо малкият детайл, в кавички, който обаче прави цялото да рухне, е това, че за някой не може и не трябва да има място. Трябва да има някакво изчегъртване и подмяна. Това е всъщност голямото зло тук. Аз съм съгласна с това, което казваш. Наистина, в днешно време, чрез такъв тип култура и медии, бих казала, защото все пак театърът, киното, това са медии, форма на медия. Особено само една скоба отварям, както е било и преди, основно чрез театъра, хората са се осведомявали. Дори във времето на социалистическия режим, театърът е бил средство за пропаганда, обслужване на идеологията на този режим. Така че бих казала, че има една такава като цикличност, преповтаряне на историята в известен смисъл, чрез внушаването на определени образи, внушаването на определени послания, подмяната на модели, за да може да се утвърди една нова парадигма, ново разбиране за човек, за неговото място в света и за света сам по себе си също. И аз това, което си мисля също така, е човек, за да съумява да
долавя тези внушения, които му се натрапват да приеме, когато гледа да бъде много бдителен за това, което наблюдава. Да се умява да хване тогава, когато нещо се опитва да премине отвъд онова, което той вече е приел. За модел ли ще е на жената, на мъжа, на семейството. Така да се умее да улови тогава, когато нещо се опитва да постави под въпрос, да го усъмни в собствените му, как да кажа, разбирания. И това не са разбирания, които, как да кажа, лесно се променят, а са изконни разбирания. Да бъде много наблюдателен, много внимателен. Да не пуска, така да се каже, своя гард, ако мога така да се изразя. И когато долови, че нещо се опитва да го поведе в друг начин на мислене, така нарочно, и той да го приеме без да се замисля, без да го прекарва през филтъра на своето критично мислене, това да му бъде като една червена лампичка, която му светва. Просто да хваща тези моменти. Да не бъде просто пасивен възприемател, а много активен наблюдател. Да. И аз така ще кажа, че би било пагубно да се заличи образа на бащата, на майката, на хетеросексуалния мъж и жена в нашето общество. Би било пагубно. Заличаването им и изобщо махането им би довело до всякакви, т.е. не е думата обрати, но всякакви размествания в пластовете в мисленето на човек. И то по недобър начин. Аз лично вярвам, че всеки трябва да бъде свободен, да вярва в каквото иска, да се обхожда както иска, но в момента, в който престъпва тая граница и започва да говори на другия как трябва да го възприема, как трябва да живее живота си спрямо него, това е нещо, което е недопустимо. Тези хора, ако така се чувстват, ако така се възприемат, изобщо всички тези, които споделят тези мисли, много говоря мислите на неолибералните движения, много е важно да разбират, че ако искат да бъдат приемани, толерантност да им се показва, трябва и те да показват. Защото винаги ще има хора, които не са съгласни с тях и това би трябвало да бъде окей. Аз лично не съм някакъв враг, противник, да ги корим, да ги бесим, еди какво си, еди що си. Не. Който каквото иска, трябва да бъде свободен. Но трябва да разбира, че това нещо има последствия и че е много лицемерно да се бориш за свободата на някого или за нещо, тъпчейки свободата, правата на някой друг човек. Защото пак казвам, нали, идеята е да има място за всеки. И равенство. Нали? Равенство между всички да има. Нали, това е идеята. И това, което и Валентина каза, я ще го кажа със следните думи. Необходимо е, слушатели, всеки един от нас да развие критично мислене и изобщо умението си да наблюдава много внимателно, първо да изпитва, после да приема.